asta. Я даже со стресса размята лет в Америке там. Не знаю. Пойти, така да той тавит на мужи от това да ти е ядосан. Бакуак! Що му коня ми такива шумави ти слага, плебите са скъсали вистина. Да, между другото май ма спална там, където бях угаднал нещо такова. Мен ма трепшо няма. Да, мен ма трепши то тук в този първия град. И тук имаш някаква колиба, бе, от чая, къде е тази колиба? Колибата ти е твоята най-вероятно, да е тези кръгампа лична мапа. Да, бе, тук имаш колиба, бе, не бе, сериозно, че кай имаш колиба, бе. Колиба, колиба кът колиба. Не, не палатата, колиба ти казва. Е, ето е, ето го, ето го, дойдо. Е, тук, ама, пуснай, мисля, че откраднах някакви работи. Мен ма опусна на друго място, долу дясно има опусна на кампа ми. Чат аз нито гледах сторито, дето е, нито пък правих каквото и да било. Просто ма спал на кампа ми, долу дясно. Да учай, че тук като влям всеки път си мисля, че някой ще ме изнесели човече. Тук сякаш ме обрано от миналия път. Другото, което се сетих да си до мене и на дясно копче, обаче има само емоти и тантове, ама... Я? Да, виж, дясно копче има... Emote wheel, speed wave, not hit, damn you. Оп, чакай. Бържам. Ато това е, да, го изкарва като тако. Ма ти нещо ма изпитна човек и сега си ми в тако. Май трябва... Да, посочи и ти седен пъст. Май трябва това унищожа. А, няма. Можеш, аз съм too good to be killed. Да, това шотвам. Добре, сега това не е... Кой е това? Кой е това Elimination Series? Добре. Ами, дея сам да учим пак до града тука. Добре, това тук дете обдясна нас от реката дете. Да. Да мога спродам змията дете си пак. Ало, да. И той ще върли по-бар на прикода. Ама хай... А, няма. Тя е, че нон-стоп така като ме казава чарвен, ще объркам за някой човек. И няма как да го подозра да сме френдли. Ще трябва да убия човек. Да, няма бе, няма. Ома, няма. Трябва да гръмна нещо. Знаеш кое е самото ти почина? Ти почина ма душиш и не ми стана червен, а пък аз... Да, защото си тът душах, аз само те хванах за гушата, че аз не съм... Душеше ме и ми изписа, нали, дясно копче да се освободиш, free yourself. Аз го написнах и вместо да... И вместо да ти бутна ръцете, се удавих. А пък аз вчера... А пък аз вчера исках да снима курва човек и... Иска и нацинах и почне, да. И щяха ма бият такава бара човек. Вземе ми припадне то смола, де да го знам. Как спирам веднага? Има ли копче за веднага? Не да ми обръщам нещо такова. Има това. Контрол или де знам? Контрола. И има и други схеми. Имаше контрол и... Ама някак аз само да питам скил... Аз само да питам скил ли ми трябва да мога да имвам от коня, защото ще откача след 2 секунди. Ла, не. А ти можеш ли да имваш от коня? Взимаш пътока и дясно към. А като караш, не може да се прицелиш. Ето, мога. Ма няк! И що? Коня ли те щупен? Ма няк не мога да се прицелят, не се ебам, чек! Да не е нищо от пътла къде ставаме, нали, коня? Абе, човек, вчера се опитвам, разсипах, ама не мога да еймна, разбираш ли? Мисъл, трябва да штракам, трябва да штракам някакво много бързо да ми седи колата, смисъл, защото аз знаеш какво съм си направил и не знам сега как да го таковаме. Направил съм така, че като дам дясно копче един път и да мога да се прицеля само. И не знам дали не е някакъв филм от... Коста, как атка? Аз съм на задържане. Ти го задържаш, а пък аз на коня като скача и не знам дали не... Да не е дясно копче два пъти. Да,
Дай, става едва ли не за малко нищо с тако от стая и заебава човек. Чай един змията. Yes. Дай тука кончи. Господа, кой искал е? Ех, не можах искал да го за... Не бе, шо не можах да го замеря то с змията от... Е, ще че като... Пора, пора. Сел, колко пара? Към змията. 46. What the f... Ко продад? Аз съм да там. Ко продад? Кожата, нали взе кожата на... Нали го скинна? Явно не иска змия. Не бе, тук е май бул, скинет сник. Каркас, това... Не бе, ето е, продадох змията е на мене бе, лут. Не, си продал само кожата. Къде е кожата? Diamond, Buck, Rattle. Да, може би наистина не иска, не иска змия да знаеш. Да, да. Продадох нещо чека... змийско. Кожата навятно, защото ти нали взе кожата. А да, ама имам и... Не бе, ето е. Poor skinned snake каркаса, ама е сено само главата е. Може да си взе нещо друго, някакъв обган на него. Защото като вземеш скинът, взимаш и нещо друго. Имаш пак две звездички. Какво да направя сега, да я фърля и да я взема и пак да я продам. И фърля, човек, аз не знам какво друго може да направиш. Маняк. Я давай тука, аз съм се борил за тази змия. Па цял патрон съм изхарчил, ей, лайнар. Бей. Оп, боснах някак. Ай тука ще остава, който иска да я продаде. Колко босна. Чай сега трябва наистина да... Ама не, ще я кая лайл чим при курвите, ама те е само вечер, човек. С другото, как трябва... А да беше тука в хотела... В хотела трябваше да се къпя, нали? Аз чети, защото вчера маняк... Хотела, даже аз съм... Хотела, не съм хотела. Ей, тук е хотела, ей, това е хотела, тук. Ей, това е хотела. Аз не съм ходил в нея. Тукът е къпя една сладоран човек. А вчера бях така, ама точно като някой потняр човек, а то може и да няма. Я бим. Не съм хотела. Мотел. Па няма вана е, къде ще се къпя? Наляво, наляво, не е ли ваната, е ли? Ей, тук трябва да е ван. Оааа. Еми. Ще ходим на реката, вися, вися, вися. За хора като нас да обезпари на реката човек. Това се е видял. Да ни на първи етаж. И отделно... друг мъж друг може и да е на първи етаж. Да. А, ей, тук е заключена бас. Ей, бас, давай, ето е. Да, да. И какво правим значи тук? Е да го... Мога ли има ли някой шкаф тук пево? Добре, ние сега какви искаш да бъем? Сега смисъл искаш да бъем честни полицаи или искаш да бъем или да бъем мазници? Как? Гелове. Да, гелове. Чух дилъри. Чух дилъри. Той си е тако е най-доброто. Дай да го наобленим. Искаме да бъдем аутлауви или шибани полицаи. Между това червено много ма дразни човек. Смятам направо да ти го налия между очите човек. Ай повес. Понеже сме в тална и няма го направя, защото знам, че тук 38 човека ще ми се нахвърлят. И не съм като ня тук да изтрепя целия град човек. Ами не знам кой ще е по-дойте сме криминали, честни. Аз честни, ако сме, със срещу имам бална тихната ли да правим, защото дет много пари дава. О! О! Викаре! Къде отиваш? Алло! Къде тръгна бе? Чил, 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 чил. Знам, че може на ушата, аз приедно го играя хем добро, хем лошо, хем добро, хем лошо. Ще му запръснат очите след малко на този кой видя бе. Някой котка ли го изплаши бе? Ей, лут, стига си плашил кончето ми направо, очите му ще врат. Чакай малко, е! Кръв ли фърли от устата, бе? Къде видя, бе? Никога му имах нещо на коня, бе. Чай, че ми се видя си едно фърли боба, че. Кой? Кой мога да направя? Чай сега, дясно, вихарчо. Шоу инфо. Чакай, бе, дръпни се, че се стресира от тебе, жена. Към да ма витне. Абе, не бе, остей го, бе. Чай го, малко да го папка. Ео, о, о, зайче, о, зайче. Ооо! Уби го! Какво имам тук? Чай, имам ни... А, тук ми е маркера, човек. Добре, виж сега. Виж сега. Айде да отчем да вземем Wanted level. А това е доктора ли е?
Това доктор, о, доктора, чакай, драма, прегледа човек, че тук... Чатай другото, което видях е да дигаш, мога да дигаш, мога да дигаш левел на ролята, т.е. ако избираш да е баунт кънтваш, дигаш там и взимаш точки и така нататък. Чай са, рестори археот стоп, лол. Буй, 4 долара! What the f... Йоу... Тук има ли нещо по-евтино? А, е, виж и това за 2,50 човек. Ще то са направо прикаля, аз сигурно имам някаква храна, ама ари ще се направим на стабилярки, ще купим един път. Храната е долари 20 май нещо такова. Да, ма, да, тя пак сигурно ще ма напълни, ама... Да, да, пълни. Две храни да пълни, има ниски кенчи. Добре, аз сега как weapon item, стамина за, за коня. Хелтоник, втори левел имам. Първи левел. Пускай трябва на тежък, бе. Блери, какво е това? Какво имам? Едно 3 of 3 full restore health. А те тук са с бъфове, да знаеш. Health е... Да, да. А това, сега как да го... Ако... Ами то ще ми върне достатъчно health храната, тъй като гледам. Аз сега едно ям биг. Сега, чай са, чай са, чай са. Кит камера, окей. Мога си направя кампфайр тук. Порта. Да готвиш. Окей, окей. И сега ако направя така, ще изям. Айде, машина съм. Добре. Сега аз да са... Чай сега, къде са ланите? Ама изгърми то в мусората, човек, че твоя ми стигна. Къде са ланите? Ей, тук в дясно ли? Пето си лета. Това е ръжената. Ланите искам, да. Ей, тук до нас е. Ей, това е в ляло. Ти в ляло е. Ей, тук е баунс. Тук трябва в ляза ли? Не ми го покая на карта, защото... Тощо ме е сив, бе. Тощо ме е такъв прозрачен. Чат гледа баунтитът. Като продава или гледа нещо, ти е прозрачен. You have just paid your daily... Како? Ааа, Морсович. Мане, те сме гърбят. Тука не мога го отворя това нещо. Проблем ли имам? Аз си трябва избера кариера. Тя виж да го бориш някой или нещо. Аз не съм избирал кариера нищо. После трябва да го отключа листенца и гледам на всяка кредица. Да, пък на мен не ми дава да го отключа. Това е по-странно. Да не би да трябва да изпълня някакви видове мисии. Де я знам да мога ма запознат. Май тя го водиш в един печага в града. Какво става? Това тук да не е някакъв филм на ужас тук да изкочи. Я отвори мапа и виж дали имаш някъде мисия. Да, трябва има. Долу дясно. Долу дясно. Ай ще е. Ай, ко става, ей? Някаква жълтичка. А, чакай. Долу в ляло имам някаква лупа. А, шериф ли трябва да търся? Чакай. Шериф ли трябва? Там ли трябва очи им? Ай, шотка са бъгва тази игра, човек. Аз говорих с шерифа и там платих. Лупата долу ляво е за колектинга. Моля му цапна коня. Има една като кръг. Може да тази свърли от коня обаче. Не, не мога, натиснах е, нищо не стана. Айде очим до шерифто на майка. Има и фастър, ако искаш 6 долара или 4, зависи колко е далеч. Между 1 и 6. Между 1 и 6, зависи колко е далеч. Скоро закоплащам фи всяка седмица, тук го храня да го купя. Давай, ти конче майки, ти аз плащам. Тук що платих нещо, аз плащам само за кампа. Долу дя съм изписал за кампа, ако си платил, да. Айде, ще говорил. АААА, БЛАКА! Ох, чай, че ми скара къл, човек. Смисъл, ох, майко. Мислих, че има бъсна, човек. Боснам. Просто ми гледа. Босна ли това, бе? Не, чега си. Е, човек, не мога да издържа напрежението, човек, телепортирай се ли, не знам, излез от мрежата и влез пак. Това ма дразни, дето е в червен на тебе. А, червеното ли е, не мога да целна нищо. А, бе, човек. Знаеш кой, яма за стеле, я ще застелям с тази вънка. Дай да фърлиш боба, човек. Чай сега да тествам. Чай сега, чай два пъти бързо. Не мога, бе, виж, бе, гледай, виж. Нещо трябва натисна ли? Кво трябва да стане? Аз ще будя, че... Е, кон път, сука! Де, не мога го оцеля, че! Маня коня, ма ваншот лъщинята лъжа, отнеми три патрона да те убия. Оня маня, само казваше па, и вече бях 7 feet under, че. Имам Е за Парли и F за парли, Q. Парли, парли. Ама не, респан. Парли той не. Респанвай се, аз ще изчакам. Парлето е да, да мисля, да че да не мога да трепя. Не, не, парлето е да не мога да трепя 10 минути. Да ти сега съм червен.
What? Îmi șutma de stele și mi ceva, da, să te ubi. Oh my god. Bre, dai ubim, mama, poți să dai crack. Ne, ne, am șut pot de pe caș să ce. Oh my god. Bre, po, bre, ce sim ceas na tip de să te cerem, să tas ne držam na prișe. A ce ven li sam sega? Ne, ne, sim, da vrdam dure. Ok. A, wow. Da, da, между другото, оня като ма трепеше наистина, с нон-стоп беше му червен по кока. Ма те го репортваха, ма няк. Той на друса някакво баунти там, животното. Не моля да гуша, е бахтъп, то мога да ти псот 7 плюс мане и да те такова, че. Или да, това е просто, защото деца Феминах и то дайк лицето му живи от това. Не, от Шамара дед ми го наби, деца опитах да те погаля по гушата. Как, как мога да гала? Не знам. Да, да, чек, те завържа тук пред влака, се, не знам. Вчера, вчера някой беше хвърлил боба, тук един зон беше хвърлил боба, човек, и го обрах. Продах и не ми дай почти нищо, човек. Бях силно разочарован. Мане това колко е далеч, човек. Око, ще се види в чудо, човек. Влака му ли го уберем, бе? Не, няма нищо на влака. Аз се качих, имаше кашони и няма нищо, човек. Имаше кашони и не мога да се отпадят. А дали някой? Ааа. Сега каза дали някой не го обрал по лечеви. Да, сигурно ще има хейст. Чото има и банки и така нататък. Човече, коня ме наистина... Да. Балината много бързо е фарна. Нямам търпение да, да си вземем лъковите, човек. Кой има тук в дясно? Кой е това? Ти си едно каца нещо. Кой е това? О! Това да не е вихара... ...при 20 години тук. А, човек, тук е... То с кон се надигна, кой ми стана? What the fuck? Кому има на тоя кон, бе? Той фърлил боба, много прилича на моя, макар че моя си вича. Мене тук няма кон. Ва? Аз тук имам кон, човек. Искам да му изкарам вътрешно с тя, ма. Това си че е моя кон, нещо дядо. Гъртана. Ао, камерата е ужасна, трябва да видя нищо да оправя. Мога да бягам и да гледам като хората, но тук мандава си едно напред или дея за място. Пробвам едно напред. Ако си first person, можеш ли да имваш? Ако си first person. Чай, това е добра идея. Тук съм на коня, а има first. Да, да има. Ще съм first person, човек. Да, сега имаш така видя. Не, не, пак не мога. А, вот е. Добре. Нещо грешно имам в комп. Чай са малко, чай. Да опитам само да проверя дали от това и какво трябва да направя, чай са. General ли беше, Controls беше. Controls, Keyboard and Mouse, мисля, че беше. Tap to assist off, tap така. Hold aim. Защото сигурно ще има някаква друга настройка, за която аз не знам. Да, ето виж, сега в момента съм прицелен. Нещо от задържанката е. И не знам защо подява ли ти, човек. Може би като натискаш да го копчи и да ти махам прицелването, защото ти казваш, че като тичиш ти, като тичиш, натискаш да бъде. Не бе, не бе, це, той си е тая, нали? Или? О, чакай, да, чай, това не го пробвах. Чай, чай. Чай ви. Аз не съм сидях на едно място. Не бе, не бе, ето прицела са попали. Нещо от това е, обаче какво трябва, каква настройка трябва да бутна, за да му и да... Защото не го харесвам, човек, разбираш? Не мога да се задържам. Убих Бамби. Бъй, ужасно. Глата. Пръснах я, човек. Mount vehicle, tap, hold. Това фак, чай сега да видим дали е това. Нещо бутнах, четох там, не го доразбрах, ама да видим. Е, разгорещих се, човек, тук ще е климатик тайм, защото направо... Потом се... Потявам направо и в съседите, човек.
Няма пак същия хуйня. А това е много женско изпълнение. Каква е тази настройка, където се измисли толкова зле? Де да не бачка човек, да. А тук има някаква камера да гледам нещо. Еле. Да, не знам. Тя е, че не са отклоних, има еле. Не знам. Аз просто следвам. Така или не, курилсти си продължаваме въпроса, обаче, че... Това ще е наистина много fucking strange човек да не мога да стрелям от таковато. О май гад, това ще... задържам. Това много ще... Това системно много ще му натовари човек. Ао, това ще го търся в интернет, ще го побъркам. Ако не може да се оправи това нещо, ще съм много шокнат човек. Това е толкова тъжно от страна деловете, че... Направо, може би са го направили с... Ма не, тук пак няма лейка човек. Ой, кокоши тук е. Ау, днеска нещо гледах го. Гледах една кошка си чува маняк и един сокол орел или какво е там направо и са впряга човек. Иска да еш... Не си я взима за вкъща, разреша. Ага. Идва момента, в който петеля, не знам дали друга кошка, едва ли кошките са толкова смели, аз не знам дали петела е толкова смел. Петела се опита да я помогне. Обаче, не може човек някакво да направи. Смисъл, не да направи, че кам 3 тона и половина пирушна мина с едно пасуна, но без тук са и пър човек и фърля 3 тона косме и гледаш една коза от нищо. Как къца и сили човек. Така глабам на човек. Опита се я спаси човек и направи много голямо впечатление. Ти от ли си направил съм интересен човек. Яко, яко. Ай сега видим. Оставам остатка. В този малък град. Да, да, тук беше, че ви по-точно тук беше. Оставаше, че... Тая долна путка с новото 50. И сега трябва... А, трябва тия на баунти. Да, да, помня, сети са. Да, наистина е същото място. Ай, деца, вживяваш, че... И застояли последния. Значи явно ще трябва да си го купя, да знаеш. Не ме е отключено. Мисля, че ти е купено, обаче тя само да говориш с NPC-то. Така, примерно, една с колекшена е безплатна, но тя да говориш с нея, за да ти отключи. И след това си купиш за 10 голд там нейния кит за събиване на гейма. И другите роли пак са така. Тя да говориш с някой, за да отключиш тяхната такова. То не мога да маха. Карай, ще го релачна. 1, 2, 2.5. Let me get you your money. That's something. Bringing all them boys in, you know. Bounty hunting ain't so hard. Ни така каляска, дали ще му изем така специална за... за бандити човек. Голяма, не знам, може има каляски, може би ако апгрейдне може да стане така за затворническа, може би. Защото не съм гледал апгрейди на каляски, защото нямам каляска. Пимп май каляска, I guess. Пимп май каляска, човек. You can take down a poster and go. Alive, get your full price. Dead, a little less. You go after one of the big ones, I'll tell you what I know about them, as a favor. The worst that can happen is they kill you. There's only 9. I counted them twice. It was 10 when I pulled up. I know you're hiding out there. You got 10 seconds to turn yourself in. 10. 9. Давай, той точно там ще си вместо да избяга, човек. Макар че... 6. 5. 4. 3. No. 2. No, please. 1. Please, no. There's your tent. Clean it up, Archibald. If it ain't all here, hey, I will be back. Stansa, I'm sure you will. And that one there might want a bounty hunting license. Help him out, won't you? That true? You want a license? Я виж, тя си получил... Колко ти го продаваха на тебе? Колко чакай, колко ти го... 25 легендарно. А мин мяк, 30 мая. Легендарно. Get fucked! Престиж, престиж, ми пише 30. Could you change your mind? You can get licensed for the same fee wherever they hang them posters. Получи май някакво съобщение да знаеш. Инвайтнах те да сме гаджет. А, да чай сега вим тога. Как успя го направиш? Чек. Approach a bounty boy purchase. Като ти кажа, човек, ще стане тъп.
Oh my god, виждам те като гадж, ние не можем дори да го приемем, аз съм ти гадж вече. Виждам те като лидер. Или? Да, значи... Или? Но не, май още трябва да ми приемеш, а виж на лото. Трябва да вида. Някъде. Къде на кво? На лото. Някъде на лото имаш на нещо. Лото... Защото ми е empty, да. Не, само плеер си имам. И може би... А ти трябва да си го направиш на себе си, да мога да джойнват ли ко? Не, джойн, или нямам. Invite only, или да ма джойнеш. Аз съм го направих сега да invite only. Да, ма, я пак ма инвайтва или не можеш? Излез им пак ма инвайтва да ми кариш и изпиши, защото... Нали гледах клип, че трябва да изчакаш малко. Пак, не мога да... Да, ми аз исках да пробвам дали е това. Защото отидеш на полз, не знаех, че е полза, човек, полз, нали, полза, за едно полза. Обаче не е това, това е да си сформираш групичка и там мога да видиш двете различни групи. Виждаме, join полз е и ти сигурно трябва да го бриш. Да, и сега сме заедно. Какво значиш по сега, кога не съм се интересувал? И аз не съм, мислех си, че е полза, човек, някакво да става да има да полза. И аз добре, такова и погледнах там има да джойнваш, да инвайтваш, да кредитваш. Добре, ай, зви ти едно банчи, ще учим за твой банчи и да тествам да видим какво ще станеш. Взима ли аз пари реално? Ако ти помогна okay. Ли някакви такива работи. Ами, чай да... Пом да... Съм нагърбен изцяло. Тя хапна да пим. Can receive... А, виж, only post leader can receive a bounty hunting mission. Тоест, ако си в шефчето, само ти избираш каква е мисията, аз заради това имам да не можеш скъпа или от ефтинките? Ей, какво това прецениш, не дей скача на скъпта, ако искаш, нич няма да я направим. Една, една жена. Да загреб да видим какво ще стане, нищо, какво ще ме ляпо. Само ще стреляш? Чакай, какво става? Ах, как, аз ще мога да стрелям. А, чакай. Са, чакай, аз го направя да затърде. Ай, му хвам, падавай ти. И поня се измаря, мам, де бе тъпя хончек. Чак са босна. Как шляпна по газа. Коня ми нищо хвърля боба, човек. Няма да лъжа наполовина. Да, е при мене. Тяло на почив, човек. Иве, смисъл, буквално сърце пляса му свършва. Не, нищо е болен, май. Не, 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 не знам. Виж, доктор ли, да я знам. На връщане трябва да минем през заболека, речи. Не, му смениш копита, значи го бъде. През доктор Дулитъл, ми мога да има нещо на копито там, на как скажеш, на желязно. Желязно се, да. Не знам. На... Не знам. Не мога да измисля дума, че... Не, аз не знам. То си има дума, ма не знам. Да. Знам, че има... Аре, бе! По... Да, нещо с кава е. Подкова е, но си тъп е, че... Да, подкова. Чай, аз спрях да мисля, ма... Метал такова, дед ме е под краката и аз викам нещо, да, съсъл... Да, подкова, точно. Аре, мърда е, кон! Коня ми умя. Къде е тоя по куч вече? Чай вече, а той е тук малко по-нагоре, да знаеш. Малко по-нагоре, тъй че watch out. Чай че, да седна му крака тук на някакъв камък. Да вече не се обърнал на този камък, че... Не, и ревайва струва, нали? Пак тя плащаш за ревайв на коня. Абе, аз съм плащам му такова месечна такса, да няма такива работи, ей. Плащаш се за шише, там не го ревайваш, да... Плащам с направо. О, те са в движение. О май гад, какво правим сега? Аз да убия драйвера, убивам драйвера. Знаеш какво, не чай, сега слушай, жив ли го искаме или мъртъв? Един долу да си. Давай, Зор, изчакай сега. Жив ли го искаш или мъртъв е много важен въпрос. Въпросът е кой от всичките. Аз виждам, че е в коляската, обаче дали драйвера или е вътре? То в дясно. Знам, че смятам, знаеш какво направим, да стреляме. Ели, смятам. Дай да видим кой е с дълга коса. Нали, то вдясно е. Вдясно е. Чакай, дръпи се на да драйвера. Вдясно е, да, вдял го с дълго докса. Той са... Той е драйвера ли какво? Добре, той, сега. Той е баунтито, не. Драйвера е от ляво са синьо. Да, окей. Значи, а той е са, се шерства. Добре, случай е такъв. Мъж си е четворка, ще ти кажа да е метни си е четворка на браво. Добре. Окей. Слушай сега, слушай. Гледам, че да, Зор.
Я стой така, ги възприеш. Какъв е то? Този ще влезе в ножа. О май гад! Той ти го направи. Да, аз исках да сляза просто да изкарам карабината от тук и да ги наля. Значи... На теб вина си влезе? Да бе. Тя е да го смакам. Не бе, остай го да си само за това ръм. Не бе, ама да не убий това. Това не знам нашия ли е. Между другото май го виждам и ще го уби. Това съм убива, или? Той са би... Не го убива. Ти го уби, бе, петаре, идиот! Не съм го убил, бе. Е, как е он е? А? А, да. А, мислиш, че е там он е в дясно, човек? И никто го завърз. Така ли? Найсу. Сега, знаеш какво правим? Я, аз мога ли като и че си го притърсил? Така ли? О, колко пари ще направим, маняк. А не, чай, че го взега, what the fuck? Аз ще ги лутна. Как го притърсвам, пикъп, май аз искам да ги лутна. А, може би, защото съм ги обявал. Да, наистина, само и че с нас много ги лутвам. Ай. Кой превар, той завърши, ясно. О, бай, колко стана! Набори го от ко... А, не. Падна. Стана един. Де? Бе, то с коня му излита. Аз си мога да настигна тоз. Това са бедни човека. Ай, някакъв друг джойна май. Ни някой да. Друг джойна. Ужас. Те мои супер много. Ами те си търсят някаква компания, с която цъкат явно. Да. Или може и да не искат да си купят баунцито. И сега на твой гръб. Да, съм малко ще ги кикна. Оп, еними. Кръшет вале... Не ще някакви валериани взема майка. Аз съм много назад, аз разчиствам трупо и тук паля нещата, да не останат евиденс. И то няма смисъл за евиденс, ние работим за полицията. Ние да ви да убием пред цивилен, нищо няма кае. Даре, ама нека да ни пречи на пътя. Всъщност не му махнах каляската. Ни каляската можеш ли да я претърсим, бе? Не знам. Да, само отзад има... Да, следващия път. Кештрап, следващия път да пробвам така каляска, ако видим да тествам, да видим дали има някакви страни. Не беше каляска. Аз каруца съм бивал отзад на... Каруца ли беше или каляска? Аз мисля, че беше каляска. Каляска е ако нали за хора вътре. Еми да, вътре има. Аз съм бивал каруца. А, защото ни каляската не видяхме. Какъв е това са? Гонят във май маняци, да знаеш, трима човека. А, не бе, това си вих. На това са няма е блок с къде да е до мен. Викам сега ще ги джабетна отзад тия маняци, тия два гона. Бъй, как го свалих ти, човек? Бъй, как го свали направо от гона, човек? Stay down, you fuck. Ти става даже. Сега не знам кой от нашата, кой не е. Той дед бяга, предполагам ние от нашата. Заредам. Тя татка ще ходя на оръжие, човек, докато не го закарам това маняк. Тук се набра в групата да се ходи с вас. Да падна. Аз сега чувствам като... И са тези синти зад нас, да ни джойнаха още 120 човека от... Не, това са другите, ние само до 4 можем. Къде са тези другите? А, други играят са просто в града. Да, може и да искат да ни вземат баунсите също. Дали бе? Бъй, мой ли бъй, направо, майко. Какво ще ги направят? Така с дарма ще вземат човек. Не, от тя да хваща влака. Дали. Трябва да съберем всички ли тук? Какво е това? Не, тя да оставим... Какво е това нещо тук? Тя вземе това е от... Това е призън лагана, окей, аз съм тук. Трябва май да съберем всички, или? Или ти трябваш да минеш? Ти ли си женската, кой е жената, бе? Може да го дропнем. Не, жената е тоя, дето беше коня с призънър. Геймър гърл, I guess.
I guess. De ne va mes, ha? Sa sa ne govori pak muzika. Ja kaži sad da li si imao skin. O zeh, kar je... Op, zeh 16 gold. I 14 dolara. A, zeh 16. Nice, su. Ами това е яко. Единия е 226 и другия 49. Ми не знам какво правим. Да ги кликвам или? Не знам. Кой ще ги оставя малко? Чето да сме двамата, може да са само двамата. Да, знам, знам, ама... Чето ние комуникацията тя е йок. Ми... Той от весния ли е от кой е? Женската ли? Не, мъжкия. Махай го. Махай. Макар че това мъжкия усети смисъл, той още като влези нюби баунчет. Ма дай да си таковаме дома. Да не си пят сега човек, аз и това се притеснявам да ни... Да, да, аз ще ми напиша да слабя, ако може, но то не мога да пиша. Да няма гръч ще и сега тук човек и да те изсипят там. Да. Има това някой алигатор сега тук ще откача. Тук има едно бамби, дали мога да го ваншот на тип почва? Уейвнах им за чао. Да, добре. Бъде този чао ма стреля жената. Аз ти казах. Само жената ма стреля. А, не стрелна, веднъж си тръгна. А, добре, ама ти ми стрелна или? Да, да, не ма оцели, просто по мене да ме. Ми иска да слаква човек. Направи ли го правят, Девич? Да, да, правят. Колко има човек. И, да. Вече има май 4 год, или? Добре. Но ми трябваше някакво... А, не, сега трябва да хорим... Къде трябва че им за баунч? Не, виж тук, това ми е камера. Къде има ли за баунч? Или мой или твоя? Да, не знам. Виж тук има баунчта, дай да учим на трен стейшена и да вземем друго баунч. Къде беше Ибо насаме? Да, айде. А, не, не, насаме. Къде беше? А, е там. Дясно е нататък. Да, дясно е ли ляво е човек? Тук наляво е сякаш. Да, натам. Тук е, тук е. Да, да, натам. Бе, коня ми умивга човек, тя го накам. Между другото, маняк, това чай. Добре, ако натисна Tab, R, не, как се отварям кончо? Трябва да сляза от него, така ли? Да, трябва да следиш и надявам съм копче на коня и го храниш. Окей, Feed. Тото аз го отварях инвентара му. Той сега го храни с рандом, нали? Ето е, да, е точно това е. Да, по рандом, да. Да, ето, дай не му хей, най-доброто. Малко, който му даст стамина и хелп. Да, аз май му взех хей, защото... Примерно ябълка те дават по-малко и така нататък. Да, да, ябълка да наистина беше тъжна. Сега тук да внимаваме. Аре бе, спри са бе жена. Бах ти хеликоптера човек. Ако не си не шифт, си едно много бързо спива. Аз съм правилно цъкам и слизам човек. Даже не чакам да спре самия ком. Аз не искам да слизам на бързо място, ама... Да, ефтинко, дай да го тестам да мога си. Тук има едно, дето е с двама човека. Тук моля то с тук да... Ти раджата го гърбим, ля? А, кой я? Hello there and welcome! Олег, деливърс. Ай, не можем. Као това, тук имам някакви много лайна човек. Няма да лъжа патрони, матрони. Тук си едно съм някакъв наркобарон, разбираш? А, да, га. И аз не се бъзъкам между другото. Няма лошо да. Добре, ху, знаеш кой? Имам 19 щита. Предполагам, че няма ги изгубя като мрали нещо такова, нали? Да, да, то си ти отива за инвентарата. Ще чакам да вземеш какво взимаш и да видим какво правим. Може да направим легендарно или ефтино диско. Да, да, и на мен така ми седат едни стрели и някакви краски. Тя ли защо са... Се заредим тук, каквото можем. Колег тал, бе. О май гад, you fuck. Съм свикнал така да ги гледам в таковато. Че ми дай някакви схеми там, ама. Добре, дай постера да го видим. Можеш да направим ефтино, скъпо или легендари? Скъпо, аре. Скъп? Да, добре. Дай да видим как ще се развият нещата. Как ще ги селяш от коня? Е? Капчат, ето ралайф, а добре, окей. Go to hideout. Дали на тука трябва да... Смисъл, аз нямам на пъпача, защото... О, едно левче ми взе за... кампа. Не, може
Да, има път отпред тебе, има път. Да, има път. Плюс едно конче ми даре. Дигам сега стана. Аз мога да... Добре, че го трябваш. Малка почивка. Тръбе, Бобче, това ще е някаква ферма или нещо. Тук са wild кошчета, може си ги хващаме, нали? Да, да. Може си ги хващаме. Да, да, може да ги хващаме. И да ги продаваме, гарно. Трябваш ги, да. Опитах да продам, обаче не ми даде да го продам. То може би иска спецфичен. Но можеш да си го караш и така нататък. Беше с толкова и статуя от първият. Опа, чувай, да, тук чувай, да, излизаме. Маняк, натиснах и тъпото ти е, май ни направо направих хвърчу напред, че така гойчка, тако копия напред, че... Пешачка ли ги почваме? Оля? Е, пешачка дали ги почваме или може и на ком? Аз чувам пешачка, не знам, трябва май се намалят звуците ли? Окей, okay, дай пеша да го спам. Е, ти с кой искаш, бе? Е, може да влем с гонитясък с кони. А, чай, ние трябва да го спасим, къв е то там деца гърча? Не знам. Виждам, че са трима, аз свикам да сваля най-левия. Най-левия. И дясно и посредата го убивам. Аз са средата чернилката ще сваля, че няма шапка. Че шапките са направо смазна стомана. Кажи ми като си готов. Готов ли си? Да. Да, готов. Той, кога падна? Най-ляво. Ба, най-ляво уби двамата с един патрон. Да. Уби двамата с един мигаджа. Ами не, аз ги целя винаги в главата, аз не се занимавам с глупости. Ма не, аз целя в главата, ма ти ги уби двамата с един патрон. Аз гледах ляво и ти като застеля по среда. Ти каза, че са трима, ти си броял и то на земята, не, ето е, трима са наистина. Не, бяха ти мима, и ти застеля то по средата и уби то в най-ляво. И аз убих само то в дясно, с един патрон ти уби двама. Да, аз мислих, че то се е най-ляво, то си мислих, че е по средата, аз защото то дай в дясно не го видях. Не, аз по средата не го стреля, ти уби двама. Да, не, аз убих, уааа. А, не, тя да поем някъде до да. Да, трябва да го спасим, окей, окей, окей. Какво беше, чай, че натискам Q. Идвай, Дихарчо, давай! Ти ги уби двамата, човек, стелна веднъж уби двама. Да, ама аз мислих, че черния е най в посредата, а той е бил най-вляво. Ляко, че, я прибати, ала, че. И как се спива, че... Ти си от най-умничката на Assassin's Creed, ама пак си те харесвам. Мога да кръсля, пейш. Какъв шкичот му набихнато? Вей, кой не ми се тезира? А, от кой има някой отзад? Маняк, кой не ме е пак на половина това? Кой не ме е пак на половина, пак е гладен, но толкова му стана то покуче, че... А, не, че... тя само да задържа шифта, защото почвам да си има от... Абе, маняк, аз го нахраня, за да му дигна сърцето, то... Нещо му има, болен е, между другото, видях. Нещо му има на купите. Не, болен е. Да, болен е. Не, наистина, не се бъскам. Наистина му има нещо на купито, май видях някакъв знак. Стена, знаят ли бе? О, знаят на! Това ми и не мога, не знам, аз не мога да видя, те ми могат да мъдърят, дори съм в красни човек. Има и дясна ми ли, ако става? Два ма свали, ти ми ма свали. Останаха двама. И бам. Не са само двама, малко, много повече са си помага с тяло. Ти ми са двама. Бей го един и так убиваш. Аре, курвата е до мен. Не знам на колко съм, не знам къде я гледам. Дяко, добре съм, аз съм мазният терминатор, лад. Ти я повалиш, а оправиш. Машинка. Я си кам, че те бяха малко. Виж на мапа колко съм мъртв. Че ти има тук и отзад те има. Аре бе, лу. Може тук влияем по къщите да тръпшуваме. Това ми ли време? Можем. 10 минути. Ай влезти в наш клад по църпата ми. Да. Тук тази къща ще стей, аут. Ой, заключена е. Моли да разбивам врати или? Ей, тук е заключено. Тук... Блейк! What? Блейк! О май гад, добре. О, чар... А, тя е тази мата. Да си бутан. Добре, дай да учим.
Някой ми е свалил шапката. Като е станал, да. Рей, сякът не знам къде е. Аз не ги взема, аз какво ходим с тобе и я слагам. Той е без търи, защото е част от World Out. Или е там. Жаха, прична. Трябва кончо да се погрижи за ня очевич. Той сваля хелта, така ли? Да, да, много тежко му сваля хелта. Те едно му е чупен крака направо, така. Yeah. Даже те не могат да бягат, маняк, те не могат да бягат, на мен стамината ми не пада. Али стоят с бразър и твоя. Бъде, на моят кон стамината ми не пада, човек. Да, почнам. Джава засили, ако беше много тежко на горнище. Ей, това е кравичката. Кравичката, дали може да отбим да месо за такова? Ай, че аз бях окушал. Маня, не са въздиви, та човек. Да, жал, че помпи бъде карателка. Аз трябва да си правя тъпата музикачка, като се чуя направо, призлявам някакво. Дори не се чувствам в Wild West, честно ти кажа. Тук наляво ли си? Да, да, някаква гадна. Не, просто не го чувствам, да. Тук в града ли направо? Перфектно, да нове моя кон ще получи направо. Моя кон измива, човек. Чекавам, фърла по варанта, чекавам много тежко, да, тук е обчай да не пъсне по варанта. Приберем го за че. Да, то сме запукала и нара, човек. Я вим къде е пристигна. И сега имаш бакъп. Settings. Audio. Sound. Ай, не, и знаеш какво е хубавото на банката? Къде бе, то няма, то няма такова май за музиката. Няма мюзик ли? О май гад, аз чеш, ако ни играе играта, човек. Да, да. А якото на банката е, че ако го доставиш мъртъв, го ставиш отвънка на, на това човек, защото е тук, ако е жив, тая влезеш вътре, човек. Па и пак допълнително работа. И ако не ми поставя да съм. Гледай, то няма да махне. Аз на грешно място паркирах моя дяма. Ма да, не, не, това не биш погледня. Тъпя NPC-то седи до мен и чек не мога минал от нея. Ти ниско пати шериф ти човек. Сол, винаги караме живи, не сме такива лоши. Ко прави моя герой, бе? О май гад. Гляда да хубаво парам тени. 16, 26. У, димнах и левел. Найсо. Трябва да ви какво може да включи. Пара, вей, не ми кажа, че тук няма такова, бе. За коне. Fast travel. Къде няма? Няма. Пост офис няма, човек. О май гад, какво е това? Фенс. В то фенс, какво трябва да е това? Фенс е чевен, като Black Market е малко. О май гад, защо е такъв беден тоя град? Да, да, дясно има преди това, дясно другия град. Маняк, ние тук си на този град, точно ми швърли бабарана. Как изглежда? Ага, видя го. О май гад, човек. Аз не моля ли да, да седна и да му помогна? Но. Е да видим на мапа да пъде дълго има. Хър. На бучева да го ядеш кони, освен не знам. Ти лут ли се? И без това се лови като твой ком. Трябва да купя четка ли ко? Аз трябва да го наявам четка, да. Трябва да го нахраня, защото... Той няма му и държа напрежението, докато учим там че. Бах, пуст. Но от го нарай, бах, пуст. Я че вие сте ми звени. Я ще го по тебе, гъс. Остава голям. Къде учиш, къде? Уу, интересно, интересно. Ами може и сега само тук да уча да кончето да го обгрижа и...
Колко време ми даваш горе? Текът. Играем такова онлайна, човек. На Red Dead Redemption. Да. И тук ходим, правим паунчета, човек. Ами не, има наистина някакви работи. Да, смисъл, играем с мултиплеер. Има баунчета, кой да грабим, нали? Някакви бизнес там с муншайнови и такива работи. Не сме ги отключили, естествено. Още обаче за сега скоро гледам такива, кажа, шерифи, човек. Ами ние баунти хънтъри сме, ние не сме шерифи, ама сме баунти хънтъри и ходим да ги убим копелите. Да. Да. Той е... Така ли? А дори да още ходим, ние ще ходим първо предплавно, да те пошлим дори да ли? Да не връщаме. Трябва да и трябва да взимам хапченца с витамин минерална там. Другото знам. Ето имам само едно имам останало. Пълна пара, човек, страстен съм. Това? Да, добре. Мене аз не го взимам почти всеки ден, но да. Добре. Погарай сега са обрат, тук е виши. Скорта да ти пише. Маняк! Маняк! Петари! Петари не! Ще ме бият тук, защото не можах да човек не може си изкара модерният телефон. Чай се отдалечай, не искам да са... Не, луд! Ще набия тук, бе! Е, сега да му пусте. Ай, маняк, сега ще набия тук, бе, луд. Oh my god. Жив е. Искам само кончето ми да са такова. Той са гърч горкият. Да няма подгонят копърките сега тук, човек. Не, ако убия уитнеса, деца тича към полицията. Ма не, защото тук вътре ми са unfriendly. А, това ми е маркировката, извинявам се. Виж, много ми се тригърнаха тия лайнари. Защо само не му посочи послед, аз да го изкарам, просто стана така. Аз му посочи и той пак да подбърн. Аз беше такъв ковав човек. Ема гледа човек, о май гад, така е срещу корай. Но бих и уитнеса зад тук до полицията, ще го изсвърби. Такен сервис ли, ко трябва? Сервисис, ренейм хорс, хорс кер пакич. Ми смисъл, speed, acceleration ми са в силу. Ако го натисна това, би трябвало да не оправя кончето ли, какво? А, не, смисъл. Не знам. О май гад, може би нещо му става просто Horse Provision. Apple, Barrett, H. Шлинг, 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 айде. Изкарахме малко парички, ще го ще го поглезим. Добре, ми айде тук ще спрем и ще взем по-скоро банки от тук. Да, да. Да, моя започна.